От тук назад. Слушате ли? От тук назад. Аз играя в пея. Всяка следваща година училището ни доста здравте и колко смятате уроци и какво ли още не. Годините летят и отминават. Не се дори излучат тежко. Те, с които искат да се учат в училище като роден дом. Една година. Този ден е празник. Ученикът получава подаръци, поздравления, си играят разни весели игри. Черпи се с торта и други лакомства и напитки и стърцови. Рожденият ден за едно училище е малко по-различен от този на някой човек. Раждането на едно училище означава, че голям брой деца имат нужда от нова сграда. Точно това се е случило преди 25 години, когато се е родило нашето училище. Доста младо е дори за човешка възраст. За едно училище е важно не само в кога е създадено, но и колко време ще съществува. Да се надяваме, че основно училище ще представят, ами да има нужда и там да се учат нашите потомци. Някой си смята, че това име се крие от царството, а още няма равен. Нас е достигнало само едно негово съчинение, в което той пламенно защитава съществуването на нашите букви. От какво и защо ги защитава, ще ви разкажат учениците от трети клас. Ти, българин, за когото атонският знак някога писал: о, неразумни югоде, поради що се срамиш да се наричаш българин? Ти, млади човече, който се студваш да пиеш вода от чуж кладенец. Ти, който слагаш чужда шапка на своята българска глава. Знай, че вместо да си служиш с детската езика, за да бъде изречена една лъжа, по-добре е само на един език да бъдат изречени 10. И нека този език бъде същеният език на нашите деди. Жилавият, стоманеният български език. Слушайте Словото, защото от Бога дойде. Словото, което кърпи човешките души. Словото, което крепи сърцата и умовете. Къде и как точно са се родили първите букви? За отговор на този въпрос има много предположения, но никой още не е намерил сигурни доказателства. Преди прочие славяните нямаха книги, но бидейки езичниците, четяха и гадаха с черти и лески. Когато се кръстиха, бяха принудени да пишат славянската реч с римски и гръцки букви, както прилегни и без строение. Но как може да се пише добре с гръцки букви? Бог или живот, или много, или църква, или очакване, или шурта и други подобни от тях, защото гърците нямат букви Ж, З, Ц, Ш, Ю, Я. И така беше много години. След това човеколюбецът Бог, който урежда всичко и който не оставя човешкия род без разум, но всички привежда към разум и спасение, и ми изпрати свети Константин Философ, наречен Кирил, мъж праведен и истинолюбив. Той им сътвори 38 букви. Едни по образец на гръцката азбука, други според славянската реч. Но и гръцката азбука била създадена по подобие на друга азбука. Те взели буквите си от евреите. У евреите първата буква е Алеф, което значи учи се. На гръцки е Алфа, което значи търси. Тоест търси учение. На български казваме аз, изговаря се с широко отваряне на устата. Всички други букви се произнасят с по-слабо отваряне на устата. Тези са нашите букви, така трябва да се изговарят. А, Б, В, Г, Д, Е, Ч, З, И, И кратко, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, Р, Q, Я. Като гърците. Гърците са добавили 11 двугласни и 3 за числата 6, 90 и 900. Всичките стават също 38. Славянските книги не са от Бога. Не са изначални като еврейските, гръцките и латинските. Тя Бог ги бил създал.
Първоначално езиците нямали своя азбука, а пишели с чужда. Гръцките букви са създадени от тези мъже за много години, а след това 70 лингвисти превели еврейски книги на гръцки език. Много, а славянските книги сам си Константин нарече Кирил и превели буквите създаде за малко години. Затова славянските книги са по-свети и по-захвачи, защото святост ги е създал, а гръцките елини езичници. Ако ли пък някой рече, че не ги е нагласил добре, понеже сега още се нагласят, гръцките също са променени много пъти. Нали по-лесно е вече нещо създадено да се поправи после, отколкото да се създаде за първ път. Ако запиташ гръцките книжовници, като речеш кой е създал буквите и превел книгите или в кое време, то рядко измежду тях знаят. Ако запита славянската звукачета, като речеш кой ви е създал азбуката и превел книгите, всички знаят и в отговор ще рекат. Свети Константин философ нарече Кирил. Той ни създаде азбуката и преведе книгите и брат му Методий. И ако попиташ в кое време, то всички знаят и ще рекат. През времето на гръцкия цар Михаил, на Борис българския княз, на Растица моравския княз и на Коцел владарския княз. Година 6363 или 855 от сътворението на света. Когато България приела християнството с Византия, императорът бил доволен, защото смятал, че чрез новата ни религия страната ни ще бъде по-лесно превзета и то по мирен път. Гръцкият език бил неразбираем за българите, затова византийският император възложил на Константин философ да нагоди букви с православянската реч, за да може християнството да бъде възприето по-лесно. Работата била завършена, когато вместо да дойде в България, новата азбука отишла в Великоморавия по молба на техния княз. Немското духовенство иска да превземе държава, гръцките били славяни и също искали религия на разбиранието. Това било сгоден случай за Византия да разшири влиянието си на Запад. Двамата брати се справили успешно с тази мисия, как с всички мисии до този момент. Възхитителният Джуд прекъснал пътя на Константин само на 42 години. В края на земния си път той приел монашеското име Кирил, с което го знаем и до днес. Славянските книги и азбука били приети от два пъта, но след смъртта на двамата братя учениците им били принудени да бягат гонени от немското духовенство. Пред смъртния си час, Методий казал на Климент. Поради моята смърт не оставай тук. Вземи да стане сеяк в своята родна земя. Вземи книги и се върни в България. Там отдавна чакат такъв като тебе. Вече си готов. И наистина в България княз Борис отдавна жидовол. За учене мъже е молял Бог ден и нощ да му ги прати. И молитвите му били чути. Първите ученици, достигнали до България, били приети с големи почести. Били им подсигурени всички удобства за работа и почивка. Вниманието на българския княз привлякоха от други ученици на Кирил Методий в България. Други пък били откупени от робските пазари. Много бързо навсякъде в България затворили училища, двете книжовни школи по фотограф и опис, учили учители за тях. Понеже книгите били на разбираем език, а и сам князът се научил да пише на новата азбука, за написна в първия църкви на стил нарече книжища. Цивилизация се спорила. В България първо християнството, но чрез новата азбука устоя на чуждото влияние и продължил в собствен си път на развитие. Вместо да бъде превзет чрез новата религия, България станала родина на славянското слово. Управлението на цар Симеон Велики било наречено златен век на българската книжна и култура, защото само в 36 години българската държава получила такъв разцвет, какъвто и други не може и да достигне за по-дълго време. Сам царят вишъл и създавал книги наред книжовници. Първата българска библиотека. Това е първата българска библиотека в София. Неговите учители по това време били Климент Орлицки, Лев Пресовски, малко по-късно и Константин Преславски. Наред с тях били Йоан Екзарх и черноризец Храбър, чието име носи и нашето училище. В единственото оцеляло негово съчинение за буквите, той така пламенно отстоявал нуждата от съществуване на нашата писменост, че можем спокойно да кажем достойно защити от труда на братята Кирил и Методий. И днес по-силно народи пишещи с 8 азбука, паметливи хора на опините, но само написаното остава за винаги.